Бойното отровно вещество, с което са отровени двойният агент Сергей Скрипал и неговата дъщеря, най-вероятно е било приложено върху входната врата на къщата, в която двамата живеят. Това предположение беше изнесено от разследването във Великобритания. В същото време Австрия се предложи като посредник в преговорите между Лондон и Москва, а руското следствие изпрати молба до британските си колеги за съдействие при разследването на опита за убийство на дъщерята на Скрипал Юлия, която е руска гражданка. Николай Грозданов с подробностите. Австрийският министър на външните работи Карин Кнайсъл заяви за телевизионния канал ОРФ, че Виена ще приеме, ако бъде поканена да посредничи по случая Скрипал. Австрия е една от малкото държави в Европейския съюз, които не експулсираха руски депутати. Другите са Гърция, Португалия и Малта. България и Люксембург пък привикаха своите посланици от Москва за консултации. До сега 27 държави обявиха, че ще експулсират руски дипломати. Никога до сега не сме виждали такова мащабно експулсиране на дипломати. Още 27 страни, освен Обединеното кралство, рискуват да изгонят хората, чието присъствие смятат, че вече не е благоприятно за общественото благо. Станаха ясни и нови разкрития, свързани с разследването. Бившият руски двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му, отровени с нервно-паралитично вещество във Великобритания, вероятно са били изложени на токсичното вещество на входната врата на дома им във Великобритания. Там специалистите са регистрирали най-високата концентрация на химикала. Следи от новичок са били открити и на други места, изследвани от експертите през последния месец, но концентрацията там е била по-малка. Затова домът на двамата остава главен обект за работата на детективите, разследващи случая. Големият брой изгонени руски разузнавачи от европейските държави, Канада и Австралия повиши напрежението и стана същевременно с развитието на други конфликтни сюжети. В Косовска Митровица преди три дни беше арестуван директора на сръбската правителствена служба за Косово Марко Джурич. Това разгневи сръбския президент Александър Вучич, който призна, че е обмислял военна намеса и междувременно поиска мнението и съвета на руския президент Владимир Путин как да се противопостави на насилието и агресията на Прищина. В разговора по телефона Путин е отбелязал, че подобни действия са нарушения на резолюцията на Съвета за сигурност на ООН за Косово и че ще подкрепи сръбската държава за запазване на независимостта и териториалната й цялост. Associated Press припомня, че войници на НАТО са разположени в Косово от 99-та година насам и военно ангажиране на Сърбия в Косово би създало голяма криза с Запада, особено ако има индиректна подкрепа от страна на Руската федерация. Бивши посланник на България в Македония и Полша и член на управителния съвет на Атлантическия съвет Александър Йорданов е при нас в студиото. Добре дошли, господин Йорданов. Здравейте. Можем ли да кажем, че реално студената война или втората студена война започна с оглед на развитието на цялата тази дипломатическа криза около Русия? Да. Това понятие, студена война, взе да се използва твърде много. И наистина много и политици, и анализатори го употребяват, влагайки в него очевидно смисъл, който познават от времето на реалната студена война. Има обаче една малка разлика, но тя е и съществена. По време на студената война имаше два блока от държави, които бяха противопоставени. По ред причини, политически, икономически и така нататък. В момента няма два блока държави. Има един свят, демократичен, свободен, България е част от него, и една държава Русия, която иска в този променен свят след Втората световна война и след края на студената война, да заеме свое особено място. Да има, както се казва модерно, свой полюс в многополюсния свят. И тук идва проблема, че първо в руското съзнание някакси те асоциират Русия с това, което е било и се наричаше Съветски съюз. Студената война беше между Съветския съюз и обкръжението му от държави, наречено социалистически лагер,
забележете каква дума, лагер и Западна Европа, свободния свят. Това разделение изчезна с падането на Берлинската стена. И света няма нищо против Русия да заеме като нова държава, тя е нова държава, от 91-а година насам, да заеме своето място в този свят. Големият проблем обаче, пред който всички сме изправени, когато искаш да заемеш такова авторитетно място в света, какви ценности предлагаш на този свят, така че те да привлекат вас, мене, други хора, да привлекат примерно българите да не отиват на Запад, в Германия, Испания, Франция и Англия, или Гърция дори, на работа или за образование, а както отиват да отпътуват за Москва, за Казан, за Владивосток. Какъв е случай, Русия трябва да предлага подобни неща? Тя трябва ли да ги предлага тези неща? Тя трябва да предложи ценности, за да бъде привлекателна. Да, очевидно, че тя нали, не предлага сега, такива. Проблема е, че тя не предложи тези ценности и вместо това от години вече, за съжаление, откакто Владимир Путин взе властта в Русия, започна една кампания за представянето си, самата тя се представя така, като световна военна сила, като производител на нови оръжия, на нови ракети. Господин Йорданов, сякаш някога Русия била по-различна, дори по времето на Съветския съюз. Винаги тя е разполагала с оръжие, била една от най-силните военни сили. Така, но в света съществуваше надеждата, че след тези промени други ще са нещата, за които ще се говори. Примерно, да предложи един по-добър стандарт на живот. Защото в края на краищата целта на всички политици... Това не е ли обаче тяхна вътрешна работа? Дали предлагат по-добър начин на живот? Това би трябвало да касае руснаците, нали така? Така е. Би трябвало самите тях да ги притесняват. Те избират президента, те са доста притеснени. Те гласуват. Да. Те са доста притеснени, затова и те бягат от Русия. Самите те емигрират. Богатите си изнасят парите на Запад, по-малко богатите също изчезват. Дори и това е проблем за самата Русия. Разбира се, тъй като света е вече отворен, има комуникации, има интернет и прочие, той не може да е безразличен към това, което се случва в Русия и коментира. И тук, конкретно вече, отивайки към този случай с опита за убийство на Скрипал, нека да кажем така, аз давам този пример, може би е банален, но е доста очевиден. Имаме една чаша, нали, с вода. Тя вече се е напълнила и започва да прелива. За да прелее, случаят Скрипал очевидно беше капката, която преля тази чаша. Но вие много добре знаете, че ако една чаша вземе да прелива, тя не прелива на капки. Тя просто се излива доста сериозно. И точно това в момента наблюдаваме. Търпението на европейските държави от поредицата от провокации на руската политика спрямо нашия свят, това го подчертавам, преля. И това изгонване на дипломати е точно този миролюбив, единствено възможен, предвиден във Виенската конвенция акт, с който се дава ясен сигнал на Москва, че повече така не може да бъде. От тази гледна точка, българската позиция, извикването за консултации тук на посланник Бойко Коцев, по какъв начин можете да я оцените, преди факта, че и американски, и руския посланник така и обявиха за премерена? Споменах Виенската конвенция и тя в своя член 9 казва изрично, че приемащата държава, в случая България, приела руски дипломати, може във всяко време, без да е длъжна да мотивира своето решение. Тук обръщам внимание на това, понеже много хора казват, дайте доказателства, защо именно така. Виенската конвенция, то е документа, който е обвързваш в случая, казва, без да е длъжна да мотивира своето решение, може да уведоми изпращащата държава, че примерно шефът на нейното представителство, посланника или който и да е от членовете на дипломатическия персонал на представителството е персона нон грата, т.е. нежелан повече в страната.
Това е част от дипломацията, а не нещо изключително, някаква битка, игра и така нататък. За всички нас е ясно, че това е част от дипломацията. Сега, България, това, какво прави... Това, което отбелязвате за Виенската конвенция, е важно. Казвате, че не трябва да се мотивира страната, която гони чужд дипломат. Защото има една теза. Нали, казват, дайте още доказателства. Дайте ги доказателствата. Само, че тази теза има контратеза. И тя е следната. А къде е доказателството на Русия, че няма доказателство? Няма такова доказателство. Близаме още първия много ден, условности, които, още първия ден, не звучат особено, нали, убедително. И, аз си задавам и друг въпрос. Примерно, вие виждате, това са лидери на държави с традиции, това са големи държави. Те, вие как си представяте Меркел, Макрон, на Франция, на Германия... Изведнъж ще им се обади Тереза Мей и ще каже, а тук сега ние да направим нещо, някаква завера срещу Русия специално. Със сигурност не се е случило по такъв начин, но веднага се дава другия пример с разрешението за строителство на Северен поток 2. Въпреки, че Германия така изгони руски дипломати, в същото време беше дадено и разрешението за строителство на Северен поток 2. Ами това означава, че Германия разсъждава в някакви, по някакви принципни рамки и защитава някакви свои интереси. За това ви попитах, ако българската е вярно, позиция тя, дали е принципна. Ако е вярно, че тя иска да продължи този Северен поток 2, на което възразява много остро Полша обаче, да, трябва да се каже това и балтийските държави също. Ако това наистина излезе така, просто Германия гледа в една зона един интерес, но в другата зона тогава трябва да и повярваме, че също е права, когато изгонва руски дипломати. И едното, и другото трябва да приемем като действителност. От тази гледна точка, изхождайки от примера на Германия, тъй като ние така сме страна, която има традиции в това да следва германския пример, или поне така да следва политическите решения, които и германската страна по някаква форма предприема, можете ли да кажете, че българската позиция към момента е правилна? Или според вас трябва да бъдат предприети и други действия? Ако бъдат предприети те обаче, предвид напрежението и в Сърбия, което възниква в последните дни, близо до границата ни, разсъждавайте в тази посока, за да видим правилна ли е в момента позицията на Борисов или не. Връщането на българския посланник от Москва е дипломатически ход, който означава протест пред руската страна за определено действие. С други думи, България е приела, според мене, европейската теза и доказателствата, които са представени на премиера Бойко Борисов, включително, предполагам, само ги е говорено за това и по време на срещата във Варна с Туск и Юнкер, когато беше и срещата Европейски съюз с Турция. И приемайки тези доказателства, Борисов предприема първата дипломатическа крачка, връщането на посланник. Господин Йорданов, кажете ни обаче, на фона на напрежението по западната ни граница, доколко позицията, която премиера е взел и взима в този момент, е национално отговорна и така отговаря на нашите пък интереси? До сега разгледахме тези на Германия, които според вас тя защитава по най-добрия начин. Към момента има два елемента в тази позиция. Като доста условно е да кажа, че имаме позиция. Но първият елемент, това е изразения протест пред руската страна чрез връщане за консултации в България на посланник. Да, изговорихме го вече, да. Вторият елемент, това е, образно казано, опита да се финтира. Бойко Борисов е спортист, футболист, известен, да се финтира Европейския съюз и да се финтира и Москва. Ако може в някаква средна зона да се остане и да се отлага изпълнението на наказателния удар, на ДУСПАТ. Проблема е, че всички, които обичат футбола и знаят, много добре, че биене на наказателен удар ДУСПА не се отлага. Той може да се забавиш, да пипнеш няколко пъти топката, вдигнеш, сложиш, но в един момент трябва да нанесеш удар. България е точно в тази ситуация, когато е отсъдена ДУСПА и българският премиер трябва да вкара гол. Дали ще вкара или не, зависи очевидно от него. Но има някои важни неща.
Очевидно, че премиера Борисов, а и ГЕРБ като партия, те имат противоречие вътре по този въпрос вече, съзнават, че евентуално изгонване на руски дипломат от България може да доведе до сериозна криза в самата управляваща коалиция. Сигнали за това вече даде Волен Сидеров, а вероятно, а опозицията БСП очевидно отдавна дава такъв сигнал. Сигнал даде дори и партията на Волен на Марешки. Спор няма, че и Движението за права и свободи няма да е съгласно да се вкара гол на Русия. Няма реакция от тях за момента. За момента. То именно мълчанието им говори в случая. Но в тази ситуация именно, повтарям, не може дълго да отлагаме решението. Или трябва да излезем и да кажем, ние бяхме до тук, т.е. като Австрия да кажем. Това е нашата позиция, извикахме посланника, това е дипломатически жест, спираме до тук. Или трябва да продължим с изпълнението на наказателния удар. Обръщам внимание и за Сърбия, нали, в това отношение, ще кажа, обръщам внимание, че Република Македония, която не е член на Европейския съюз, която дори не е получила покана за преговори за членство, изгони един руски дипломат. Това е знак на солидарност с европейското решение на Европейския съвет за такова отношение. И нещо повече. Македонското, в Македония доста отдавна, още преди Нова година, се появиха публикации за това, че македонското контраразузнаване разполага с данни, с факти за намеса на руски дипломати от посолството на Русия в София. Намеса на тези дипломати във вътрешните работи на Република Македония. И аз предполагам, че когато една държава говори тези неща, тя наистина разполага с фактите. Звучи малко пресилено обаче, защото само преди няколко седмици официална делегация на Руската федерация посети Македония, проведе срещи и то публични срещи в университети. Това бяха учени на доста високо ниво. Така че каква намеса по-голяма от това да отидеш на официално посещение и да проведеш? Аз не знам за кого говорите, но ако говорите за посещението на така наречения професор Александър Дугин, да. Това е един провокатор просто. Mm-hmm. Той не е никакъв учен. Да, но това ви казвам, това че е човек от антуража на... И те това направиха точно на 3 март, на националния празник на България. И това беше поредната руска провокация срещу нашия регион като цяло, конкретно срещу Македония и срещу България, защото съвпадна с националния ни празник. Русия открито е заявявала, и то многократно, че тя не желае, не иска да допусне, не приема разширяването на НАТО и на Европейския съюз в региона на Западните Балкани. Така е, не крие тази своя амбиция да не бъде разширяван в района на Западните Балкани, Северно-Атлантическия алианс. Така е. Погледнете Сърбия обаче, защото вървим към финал. Добре. Какво се случва там и очаквате ли някакво раздвижване в отношенията между Косово и Сърбия? За съжаление, негативно обаче. Преди факта, че президентът Вучич призна публично, че е обмислял използването на военна сила в Косовска Митровица, след като беше задържан директора на Сръбската правителствена служба в Косово. По принцип, сръбските политици, а в някакъв смисъл и косовските, говорят повече, отколкото мислят. И това е характерна черта на сръбската политика. И Вучич, в някакъв смисъл и премиерката Барнабич, не правят изключение. Това е дрънкане на празни думи от сръбска страна, защото в Сърбия добре съзнават, че пътя им към Европейския съюз минава през признаване на Косово като самостоятелна държава. И те са изправени пред този избор. Искат Европейския съюз или не. И вместо да шикалкавят, казано образно, или да плашат с оръжие, или да спекулират дори и с името на Русия, по-добре е да се съсредоточат в отговора на въпроса. Те са като ученик, как да ви го обясня,
който е изправен пред черната дъска в клас, има зададен конкретен въпрос, да. Той започва да разказва за нещо второ, трето, четвърто. Няма такъв вариант, при който Косово да се върне и отново да стане част от държавата Сърбия. И нещо много важно, което включително и нашите политици, които подкрепят Сърбия и много правилно, че я подкрепят за европейска интеграция, забравят, че досега поне принципът на приемане в Европейския съюз е бил първо ставаш член на НАТО, т.е. първо влиза НАТО на тази територия. Вие поставяте под условие точно нуждата така. Сърбия да бъде част от Европейския съюз. И чак след това има Европейски съюз, защото най-важното за хората е сигурността. Не можеш да станеш европеец без да е сигурен твоя дом. А докато Сърбия е така тясно вързана с Русия, нейният дом няма сигурност. Затова ви питам, възможно ли е този конфликт там да ескалира в някаква степен? Дай Боже, и тя да се развива паралелно с този дипломатически скандал около Скрипал. Ами, това намирате ще е провокация. Значи, това ще е провокация за отклоняване на вниманието на европейската и световната общественост, и то ще бъде много сериозна провокация, ако наистина се случи. Но, не е но аз предполагам, че няма да се случи. Няма да посмеят сърбите. Сърбите, отново ви казвам, не е изключител, това са хора, обаче, които бият много често барабана, тъпана, но са страхливи като политици и не са готови на такива решителни действия. Те са силни само на думи. Не случайно във всички така войни, премеждия, когато е стигало до оръжие, сблъсък между нас, България и Сърбия, в края на краищата България е побеждавала. Но тук има нещо много важно. Това отклоняване на вниманието. Когато Русия осъществи агресията срещу Украина, минаха месеци, дори година и нещо, когато тя отричаше да има каквато и да е намеса. Категорично. След това вече самата тя започна да се хвали, че е взела Крим, че го е окупирала, че го е анексирала, че народът е гласувал на референдум и той е вече руски. С други думи, има едно време, в което руснаците винаги отричат, че нещо лошо са направили. И след това, лека по лека, си признават. Тогава света беше много наострен срещу Русия. Имаше на ООН резолюции приети срещу Русия. Въведоха се санкциите, които продължават и до днес. И те винаги даваха така, като обратен пример Косово. Не, не, въведоха се санкции и всичкото това нещо продължава да стои. Тогава Русия реши да направи един отклоняващ маневър, друг ход. И осъществи своята инвазия в Сирия, за да каже на света, ето, вие ни обвинявате, че извършваме нарушение на международното право, но ние сме ваш съюзник на света в борбата срещу ислямския тероризъм. Какво ще направи сега обаче и вашата прогноза за това, как ще се развие този дипломатически скандал? Ще бъдат ли отворени нови конфликти, това е което ви питам, ще бъдат ли събудени тези нови спящи конфликти на Балканите? Ай, не само. Мисля, че Русия няма вече този ресурс на Балканите, за да извърши голяма провокация в нашия район. И сърбите този път няма да се хванат на руската въдица, защото повече им харесва Европейския съюз от Русия. И това се усеща и от самите сръбски политици. Разбира се, мисля, че в случая Русия търпи едно тежко дипломатическо поражение. Мисля, че тя не е очаквала такава солидарна реакция на държавите от Европейския съюз. В определен смисъл, в Кремъл са изненадани. Затова започнаха с половинчати обяснения, полуобяснения, задаване на контравъпроси и така нататък. Но ситуацията никак не е добре, защото това изгонване на дипломати, то е просто уникално като бройка и като близо солидарност. Близо 160, да. За това се сравнява с студената война, защото не е имало. И вие си представете как се случва обратния път назад. Как се връщат тези дипломати обратно. Как изведнъж отново се срещат на маса, прегръщат се Путин с европейските лидери. Това скоро няма да го видим. Следователно, ситуацията е твърде сериозна и Русия е тази, която трябва да направи крачката
към разбирателството и помирението. До сега Русия правеше крачки към агресията и дестабилизацията. Сега трябва самата тя да промени себе си. Да видим какъв дали ход ще избере Владимир Путин. Да. Дали ще го направи Владимир Путин. Или ще реши да реагира по друг начин. Да, това да се надявам, е много важен въпрос. Че ще е мирен каквото и да се случи от едната и от другата страна. Благодаря ви. Александър Йорданов се анализ на последните събития около дипломатическия скандал и изгонването на близо 160 руски дипломати от три континента. Това бяха темите, които избрахме за вас днешния ден. Ще се видим утре в 20 часа, когато с вас ще бъде Димитър Драганов.